Моята мечта на баня е само за дни. Отдавна планирах ремонт на моята баня, но само като си помисля, че трябваше да се изнеса от къщи, защото един ремонт отнема много време, много мръсотия, пари. Струваше ми се нещо страшно и невъзможно. Разбрах за плочките Думало на Нолина и реших да направя своята баня с тях, защото разбрах, че се поставят изключително бързо, лесно, не изисква мръсотия и къртени на старата ми баня. Ремонта се случи само за няколко дни. Хареса ми много, че се залепиха директно върху старите плочки. Там е много красива, чиста, топла, което за мен това е много важно, понеже тази баня е на север, на първи етаж. Поддържането на банята става изключително лесно. Забърсваш само с едно перо или с кърпа. Препоръчвам с две ръце продуктите на Думало от Нолина. Панелите са тънки и бяха поставени за супер кратко време. Харесва ми, че има декоративна фуга, която не задържа вода и не събира мръсотия. Хареса ми, че тези панели се сглобяват като ламинат паркет и влизат едно в друго, което може би много хора биха се притеснили, че може да се появи зад панела мухъл и вода. Тази баня е точно на една година, като тя няма никакви следи от мухъл и влага. Много ми харесва, че плочките са със специално покритие, което ни позволява те да бъдат замърсени и да задържат варовик върху тях. Горещо препоръчвам на всички, освен през сайта, да отидат лично в шоурума на Нолина, защото изборът е изключително богат и там на място могат да се изберат богатата гама на фирмата, цвят, текстура, гланц, мат и ще останат много по-доволни от своя личен избор.